като плац, като едно такова. Не, по-скоро като изоставен завод. Няма значение. Там едни неща се плъзват. Моля? Изоставен плац. Не, по-скоро назад, защото има и халята и такива неща. Но няма значение. И там, те са характерни за кошмарите, е. Ако това е защо са кошмарите. Плъзгат се едни неща, които като те закачат и се взривяват, т.е. целият ставаш в огън. Но обаче... Е, това са компютърни игри. Ти си компютърна игра. Окей. Мен не ми действаха нещо. И успях да се домъкна вътре в едно помещение. То е на няколко етажа, то вече прилича на казарма. Едни дълги коридори и само така. И там влязох, т.е. тича ми виждам в една стая едно жълтичко като свети. И отварям вратата и вътре хора. И затварям бързо. И имаше едно легло, двама хора седнали на земята, и една възрастна жена седнала отстрани, никой на леглото. И те си стоят там и на една печка такава някаква портативна, в смисъл така на дърва, ама портативна. Са си напалили огън и LCD телевизор работи. Ама той нищо не предава. И сядам аз и те викат, ти избяга ли? Викам, да, избягах. Ами лягай, тук си на сигурно място. И лягам аз на леглото, по-събуждам, бабата идва. И аз викам, аз съм заспал на леглото, пък вие, нали, те спят около това. Обаче огъня е загаснал. Викам, дай да запалим огън, пак да стане, нали, уютно. Запалихме огън и викам на бабата, имаш ли бинокъл някакъв, да гледаме какво става. И гледам през бинокъла навънка, там само едни чудовища и всичко е разорано. Някакви като зомбите, едни такива. И викам, няма смисъл да стоим тук, защото няма да има какво да ядем още известно време. Т.е. ще постоим седмица-две, трябва да търсим къде има други оцелели хора. И отваряме прозореца. Извинявам се много. Отваряме прозореца и тръгваме да бягаме. И бягаме по едно надолнище такова. Зелена треба и някакви каменни стъпалца. Бягам и аз изведнъж виждам 4-5 човека, ама нормални хора. Тичат на там. И аз викам, ама те не разбират на какво им говоря, ама ми махат с ръка. И викам, ето бе хора, и след тях идват още няколко. И викам, ето има оцелели хора. И тичаме след тях и в един момент много истински хора тичат с нас. И ние се кефиме, нали? И в следващия момент, в който вече стигаме при тях и сме сред тях, аз изведнъж ми хрумна, че викам, това не са хора. Това са си и тия мутантите, просто са супер... И те изведнъж всички се разплюкаха и станаха пак на тия детка, те пипнат и гориш. И пак бегом обратно в тая къща, квартирка, там стаичка. И там се затворихме. Пак запалихме огъня и в същото време едно нещо като лисица, ама кафяво, си подава носа през прозореца. И аз с една салфетка му е набивана в носа и с един чук-чукам обратно да излезе. Нали? И изведнъж то, както е такова, то се превръща в негър. И той вика, и аз съм като вас, пуснете ме. Викам, бре, мамо. И отворихме го и той влезе вътре. И влиза със същия панталон като един човек, дето и той със същия панталон и има същия часовник като неговия. И викам, а те едни дигитални някакви часовници. И викам, тук нещо, вие сега познавате ли се, не се познаваме? И викам, как имате еднакви панталони и еднакви дигитални часовници? И те не знаят. Дигитални часовници как са? Някакви по-дигитални имам предвид, че там има дисплей някакъв, нали? И викаме, как, нали, такова негър, вика, аз съм ги купувал от тези си, къде, не ги купувал от тези си, къде? И аз викам, ето тук е станало по някакъв начин нещото, което се е случило, нали, с нашата планета. От тези неща, защото вие не може да имате две еднакви неща по едно и също време и се събудих. Явно съм се замислил. А защо?
Видяхте ли какви глупости се сънувам? Да, определено. Ама аз много се кефа. То става да не им се кефиш. Човек, той това по-яко няма на света, бе. Аз не бях. А що, бе? Това е супер хубаво. Защо, не знам, това е, ще бъде на друг свят, който съществува. Смисъл, може да се разбират нещата по два начина. Едният е, че докато си сънуващ, евентуално отиваш в друг по-интересен свят, или евентуално в реалния свят, да, който е командван само... Супер интересен е, че. Да, ами има... Пуф... Най-различни теории, ама... Все пак това, което те разказва, беше изключително интересно и имаш нещо като против да качва бамбука. А ти записа ли го? Дефинитли. Не, качи го, бе. Качвам. И без това любов да го напиша.